Хайде сега да видим какво се случва с стрелците, какво могат да очакват те през април месец. Взимаме тестето, изтеглям 3 карти, които ще покажат какво ще се случи в любовния живот на стрелците. За съжаление, в началото на април месец стрелците може би са малко разочаровани от нещо, което се е случило през март. Може би техният партньор не отговаря на очакванията им или пък са чули някакви обидни думи от близкия им човек. Ако пък нямат партньор, възможно е да се опитали да се доближат до някого, но този човек да ги е отразил и да не е приел тяхното признание за любов. Към средата на април месец нещата ще се оправят и стрелците ще получат уважението от партньора си, което заслужават, и може би ще получат някакъв жест, с който партньора ще докаже своята любов. Ако стрелците са във връзка и са били разочаровани в началото на април, то към средата на месеца техният партньор ще направи нещо, с което да ги милостиви и да върне тяхното благоразположение. Ако пък нямат партньор, може би към средата на месеца ще получат някакво признание, някой ще каже какви чувства има към тях и ще им направи някакъв жест, някакъв подарък. И към края на април месец пажа на жезлите показва, че стрелците може би ще им хрумне някаква нова идея за нещо, което да правят със своя партньор. Нещо, което обаче може да бъде твърде настъпателно и твърде така партньора им да го приеме твърде заплашително и притеснително, но като цяло към края на април месец стрелците ще бъдат много по-наясно със своите искрени желания в любовта и може да направят и някаква щуротия, нещо рисково, с което отново да покажат любовта си към човека, с когото имат отношение. Така, сега тегла 3 карти за финансовите въпроси и работата. Добри са картите. Обикновено една част от стрелците са доста така с широки пръсти, те са много щедри, трудно могат да си правят сметка и да бъдат, не са такива стиснати, доста са открити към това да помагат на другите хора, включително и с пари, но в началото на април те ще мислят малко повече за своето финансово благополучие и ще преценяват хората по това с какво те допринасят за сигурността и стабилността в техния живот. Тоест, за разлика от друг път, сега в началото на април, стрелците ще бъдат малко по-внимателни и няма да бъдат толкова екстравагантни и така избухливи в харченето на пари. Ще бъдат малко по-съсредоточени в събирането на пари. В средата на месеца възможно е пък стрелците да бъдат малко по-чувствителни от обикновено и някакси да успяват повече да проявяват съчувствие и разбиране към хората и също така да им дават ценни съвети за това как да преживеят някакви емоционални кризи. Тоест към средата на април месец стрелците ще умеят да контролират своите емоции и да ги насочват в такава посока, че хем да не се разстройват самите те, хем пък да помагат и на други хора, които се чувстват някакси не толкова добре. Възможно е в четворката жезли показва, че в работата всъщност тук крайна част ще може да показва, че стрелците ще бъдат по-разбиращи към своите колеги, хората с които работят, защото тук говорим сега за финансовите въпроси. Четворката жезли показва, че те може би ще има някакво тържество в фирмата, в която работят, или по някакъв начин ще се сближат с определени колеги, или ще започнат да работят с човек, с който сте като един вид партньори. Така че тук ще започне някакво партньорство, ако стрелците възнамеряват да подписват договори, нека да бъдат в края на април месец. Тогава ще е по-удачно, защото се дава четворката жезли. Тя говори за изграждане на стабилна основа, било то в любовта, в финансите и така. Сега тегла 3 карти за положението в семейните отношения.
така, отношенията с свои близки, роднини, деца, майка, баща, брат, сестра и приятели, които стрелците считат за изключително близки и добри. Възможно е в началото на месеца и към средата стрелците да се чувстват разочаровани от човек, за когото са направили много, а пък този човек като че ли се е подиграл с тях и не е показал, че ги уважава достатъчно и самите стрелци, нали, обикновено те се разгневяват, когато някой ги пренебрегва, но в случая няма да се разгневят, а този път ще си страдат тихо и ще се затворят в себе си, разочаровани от човека, който ги е наранил. Но това вече ще се оправи към края на април месец. Нали, тук говорим за членовете на семейството. Нали, може някои да са направили всичко, примерно да са помогнали на майка си за нещо, обаче майката да не ги е оценила. Или пък някой брат е имал нужда от помощ, вие сте се претекли стрелци, пък не се е получило и вие ще бъдете малко обидени и така ще загърбите някои членове от семейството, които са ви нападали и са ви наранили. Но разбира се, вие сте положителни хора и не може дълго време да циклите в едно и също положение и да се депресирате. Бързо ще премине това разочарование и девятката пентакли казва, че в крайна сметка може би ще бъдете доволни от това, че нещата са се развили по точно определен сценарий. Въпреки да имало разочарование, тъга да сте се отдалечили от дадения човек, може би ще се окаже, че всъщност това е било най-доброто решение, което сте взели и в бъдеще вие ще бъдете много по-доволни, защото сте махнали този, да речем, токсичен човек от вашия живот. Изтегляме и две карти, които са някакъв вид съвет. Така. Значи, ако искат стрелците да имат разбирателство с любовния си партньор, с приятели, с роднини, въобще с хората около себе си и да открият добри партньори за бизнеса, те трябва да бъдат открити към хората, с които общуват, да не крият тайни и да не правят някакви подмолни номера, просто да бъдат искрени и някакси със своята искреност те ще спечелят и искреността на другите хора. По принцип, стрелците са доста позитивни, готини хора, рядко кроят някакви планове, но понякога може би не в желанието да се правят на много готини и силни, не винаги споделят своите по-такива вътрешни тайни и ясна позиция по дадена ситуация. Така че ако искат да постигнат разбирателство с всички хора, нали, двойката чаши трябва да не пазят тайни луната. И също така трябва да търсят и някакви, нали, понеже те са много директни и нямат време да търсят някакви причини, в някакви съвпадения, синхроничности в поведението на хората. Може би трябва да се ориентират малко повече, да се опитат със своята интуиция да усетят как да подходят към дадения човек, защото те някой път са много резки и просто не им се занимава да се съобразяват с това, че някой е по-нежен и по-така деликатен и чувствителен. Така че това е, трябва да се сближат с хората, трябва да бъдат откровени с тях и да се опитат да ги опознаят някакси по-дълбоко, по-вътрешно да разберат техните лични нужди, преди да съдят хората и преди да решават по какъв начин да се държат с тях. И това е тълкуването за стрелец. Надявам се да ви е допаднало. Може да си го запазите, да му сложите отметка, когато свърши април месец, да чуете отново тълкуването и да прецените доколко това отговаря на нещата, които са ви се случили през месеца. Ако ви допадат моите тълкувания, може да ме последвате. Заповядайте на моите лайфове, където правя тълкуване с карти Таро и различни видове астрологични анализи. И ако желаете пък лична консултация, изготвяне на хороскоп, тълкуване с карти Таро, може да ми оставите лично съобщение. Когато мога, ще ви отговоря. И така, пожелавам един цветен и весел и готин април месец за стрелците. И ако може, опитайте се малко повече да обърнете внимание на семейството, на хората, с които живеете, защото ви имате тенденция да ходите навън, да търсите нещо далечно, нещо непознато, пък всъщност пренебрегвате тези хора, които са най-близко до вас.